بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Скъпи братя и сестри мюсюлмани, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Днес ще си говорим за намаза, който намаз представлява основа от основите на исляма. Молитвата намаз, която трябва да взема място в ежедневието на всеки един мюсюлманин и мюсюлманка. Казва Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فخلف من بعضهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. И ги последваха скверни поколения, които изоставиха намаза, загубиха намаза и последваха страстите, казва Аллах. Тя ще ги постигне изтребление. С този аят Аллах субханаху ва та'аля ни известява за изключителната важност на този ибадет и колко е опасно един човек да го изостави. Защото първото нещо, за което ще бъдем питани в съдния ден, това ще бъде намаза. И ги последваха скверни поколения, казва Аллах. Каква беше причината за тяхната скверност? Ада'у сала. Изоставиха намаза. Каква беше причината за да го изоставят? Ваттабa'у шахават. Последваха страстите. Земният живот, парите, еврото. Уважаеми братя и сестри, нека земният живот да не бъде причина ние да забравим Аллах и да изоставим намаза. В хадис пратеника Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям беше попитан: Я Расул Аллах, айю ал-амали ахаббу иля Аллах? Кое дело е най-обичано от Аллах? Алейхи салату ва салам отговорил: Ас-салату аля вақтиха. Намаза, кланен в точно определеното му време. След това, я Расул Аллах, след това алейхи салату ва салам е казал биррул валидейн, уважението на родителите. След това, я Расул Аллах, ел джихаду фи сабилилlah, борбата по пътя на Аллах. Виждаме, че в този хадис пейгамбер алейхи салату ва салам споменава три изключително важни ибадета: намаза, уважението на родителите ни и борбата по пътя на Аллах. Уважението на родителите е много важно нещо. Дали ти като мюсюлманин ще влезнеш в дженнета или не, зависи дали си уважавал твоите родители или не. Но въпреки това, пратеника алейхи салату ва салам в този хадис споменава, че кланенето на намаза в точно определеното му време е още по-превъзходно нещо, отколкото да уважаваме родителите си, което показва изключителната важност на този ибадет. По времето на Муса алейхи салам идва една жена и казва: Ей Муса, аз направих два гряха. Направих прелюбодеяние, родих детето и го убих. Прави прелюбодеяние и прави убийство. Муса алейхи салам, като чува това, казва на тази жена да излезне. След което Аллах субханаху ва та'аля директно говори с Муса алейхи салам, защото Муса алейхи салам беше пратеникът на Аллах, с който Аллах говореше директно. И казва Раббана субханаху ва та'аля: Ва келлема Аллаху Муса таклима. И Аллах разговаряше с Муса алейхи салам. Ей Муса, знаеш ли, че има по-голям грях, отколкото е извършила тази жена? След това Муса алейхи салам: Я Раб, Господарю мой, кой е този грях? След което Аллах субханаху ва та'аля му казал: изоставянето на намаза. Изоставянето на намаза, уважаеми братя и сестри, от големите грехове. Затова
този, който го препуска и този, който не го кланя. Нека да не бъдем нехайни. Нека да направим всичко възможно да кланяме намаза, защото намаза е тази свещена връзка, която ти като мюсюлманин и вярваш в Аллах, осъществяваш с твоят Създател, Аллах Субханаху ва Та'аля по 5 пъти на ден. В днешно време виждаме много хора са изоставили намаза. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля да и напъсва по правият път. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля да стори нас и нашите потомства от кланящите намаза. И моля Аллах Субханаху ва Та'аля в съдния ден, когато застанем пред Него, и първото нещо, за което Аллах ще ни пита, ще бъде намаза, Аллах да ни улесни равносметката. Това, което исках да кажа, нека Аллах да бъде доволен от всички вас. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.